Здравейте! Днес идвате с мен да разгледаме Зара. Отидох в краят на разпродажбата, когато цените бяха много намалени и вече бяха заредили новата колекция. Веднага се спрях на ярко-оранжевото палто заради кройката и реших да пробвам белият му вариант. Това палто с косъм е хита на сезона. Запътих се към намалените дрехи и обувки, които са във вече много ограничени бройки и размери, но все пак имаше достатъчно разнообразие, дори и за най-взискателните клиенти, т.е. за мен. И ето това са дрехите, които избрах да пробвам и ще ви покажа. Бях харесала няколко неща от Зара, които за съжаление ги нямаше в моят размер, като например тези бутуши. Взех си само 3 неща от разпродажбата. Можете ли да познаете какво си взех? Ще видите след 1, 2, 3. Благодаря, че бяхте с мен и разгледахме и пазарихме от Зара заедно. А вие какво успяхте да купите от разпродажбата и доволни ли сте?
Ако съдържанието ми ви е харесало, абонирайте се и оставете коментар долу, за да продължим да излизаме заедно на шопинг за дрехи, грим продукти, на кафе и не само. Чао и до следващото ни виждане!